Наистина историческо събитие. Въоръжените сили на Украйна официално получиха достъп до военни бази в Либия за атаки срещу руски кораби, които преминават от Средиземно към Червено море през Суецкия канал. Официално е заявено, че украински военни специалисти са започнали дейност в Западна Либия за противодействие на руските интереси. В момента там се намират над 200 офицери и това вече е потвърдено от местните власти. Още веднъж, Украйна фактически получи свои военни бази в Либия, за да преследва руснаците и там. В замяна Украйна ще предостави обучение в сферата на дроновете и инвестиции в либийската армия. И ето ви новината. Именно от Либия украинските военни можеха да нанесат удар по 2 руски кораба от сенчестия флот в Средиземно море. Сега ще обсъдим тези инциденти. И не забравяйте за отбранителното споразумение на Украйна със страните от Персийския залив. Като цяло, преди руснаците разполагаха там своите сили в Африка и Близкия изток. Сега руснаците постепенно ги изтласкват оттам, а въоръжените сили на Украйна по същество получават своето военно присъствие в този регион. Казвам се Алексей Пичи, нека заедно обсъдим тази тема. Но преди да започнем този епизод, ще ви помоля да подкрепите работата на този YouTube канал с вашето дарение, абонамент или спонсорство. В общи линии, ако смятате работата на нашия канал за важна, интересна и необходима, можете да подкрепите канала финансово. Всички връзки и данни как да го направите са в описанието на това видео. Там пише да подкрепите канала Алексей Пичи. Изберете най-удобния за вас начин, ще бъда благодарен за всякаква подкрепа. И се абонирайте за телеграм канала Пичи News. Линкът също е в описанието. И така. Помните ли как на 4 март 2026 година Москва обвини Украйна и британското разузнаване в нападение срещу Русия? Руски танкер-газовоз. Арктически метагаз край бреговете на Либия. Този кораб е част от руския сенчест флот, създаден за заобикаляне на санкциите. И ето натовареният с втечнен природен газ танкер се движеше през Средиземно море в посока към Порт Саид в Египет. А по-късно се появи потвърждение, че да, за тази атака срещу този танкер наистина стоеше украинската армия. Но тогава много хора си зададоха въпроса. А откъде? Въоръжените сили на Украйна успяха да атакуват руски танкер чак Средиземно море. И ето се появява информация, че в Либия са разположени над 200 украински военни офицери и експерти по официално споразумение с правителството на Триполи, начело с Абделхамид Дбейба. Тези украински военнослужещи вече са базирани на 3 военни бази в страната. Както пише изданието RFI, първоначално въоръжените сили на Украйна са били базирани във военно-въздушната академия в Мисрата. В този голям комплекс са разположени силите на африканското командване на Турция, Италия и САЩ. Там се намира и британският разузнавателен център. И сега там са базирани и украинските военни. Освен това стана известно, че въоръжените сили на Украйна вече имат втора напълно оборудвана база за изстрелване на въздушни и морски безпилотни апарати в град Зауи. Това е на около 50 км северно от столицата, съвсем близо до петролния комплекс Мелитах, един от най-големите действащи в Либия. По същество, въоръжените сили на Украйна също така защитават този комплекс, но могат и да атакуват оттам руснаците. И така, както е посочено, украинските специалисти заемат предоставения им от правителството на Триполи парцел земя, който има директен излаз на морето през октомври и ноември миналата година. Там по В се провеждаха работи по укрепване на обекта и оборудването му с необходимите писти и антени. Тоест, това е пълноценна база за изстрелване на всякакъв тип безпилотни летателни апарати. Третото място се използва за координационни срещи между украинските сили и либийската армия. Тя се намира в щаба на 111-та бригада на либийската армия на пътя към летището Триполи. Западната либийска армия е представена от Абдул Салам Аззуби. Това е заместник министърът на отбраната. И ето, той официално води цялата комуникация с украинските военни. Също така е известно, че именно по официална молба на украинския военен аташе в Алжир, генерал Андрей Баюк, Триполи през октомври миналата година подписва споразумение с украинския военен съветник за създаване на военно присъствие на въоръжените сили на Украйна в Либия. Тоест, всичко това е официално. В замяна Триполи получава обучение на либийските военнослужещи, по-специално за използването на безпилотни летателни апарати.
Дългосрочното споразумение предвижда продажба на оръжие и украински инвестиции в петролния сектор на Либия. Ето, например, който някога много внимателно е следил за дейността на руската ЧВК Вагнер, разбира, че тук се случва нещо интересно. А сега нека се върнем към инцидента от 4 март. Известно е, че руският кораб Арктически Метагаз беше поразен от военноморски безпилотник. Безпилотник Магура Б-5, произведен в Украйна и вече използван в Черно море. Изстрелян от базата Милитах, където са разположени украински военни, дронът първо удари машинното отделение, което бързо се напълни с вода и обездвижи руското кораб. Забавно е, че тогава Русия нарече удара на безпилотник по руския танкер Арктик Метагаз в Средиземно море международен тероризъм и обвини за това Украйна. В Министерството на транспорта на Руската федерация тогава заявиха, че танкерът Арктик Метагаз уж бил оформен според всички международни правила и е излязъл от пристанище Мурманск. Но да, от Мурманск наистина е излязъл, а това, че е оформен, е пълна лъжа, защото той принадлежи към Сенчестия флот. Цитирам Министерството на транспорта на Руската федерация. Това, което се случи, го квалифицираме като акт на международен тероризъм и морско пиратство, грубо нарушение на основните норми на международното морско право. Ей така! Руснаците си спомнят за някакво международно право, но както знаете, на всички им беше все едно за воплите на някакви си там руснаци. Но инцидентът на 4 март не беше единственият, който се случи в морето край бреговете на Либия, който засяга руснаците. На 19 декември 2025 година източник от ВСБУ, Службата за сигурност на Украйна, съобщи, че са атакували петролен танкер, принадлежащ на руснаците, който е бил подложен на обстрел. Руският петролен танкер Кендил е пътувал между Гърция и Либия на 250 км от либийското крайбрежие, когато е бил подложен на обстрел. Атаката е била извършена с дрон, изстрелян от град Мисрата, т.е. от друга военна база на украинците в Либия. В изявлението на Украйна не се посочват подробности за мястото на удара и държавата отговорна за него. Киев тогава публикува кратко видео на горящия кораб. И това не е всичко. Още през януари тази година руският проект Център Досие и норвежката телевизионна компания НРК също публикуваха разследване, в което се твърди, че на борда на танкера Кендил са се намирали представители на ЧВК Вагнер и руското разузнаване ГРУ, които формално работеха като охранители. Нали си спомняте, да? Че ЧВК Вагнер и руските разузнавачи винаги се водеха така. Назначени в Африка като охранители, например на нефтени кладенци. Тогава, в резултат на удара по танкера, Кендил загинаха 2 души, а още 7 бяха ранени. Така че сред убитите тогава беше генерал Андрей Аверямов. Това е високопоставен служител на руското разузнаване. На този фон президентът на Украйна Володимир Зеленски разказа, че украински специалисти, които след началото на войната на САЩ и Израел с Иран, са заминали и за страните от Персийския залив. Вече участват в укрепването на тяхната отбрана. Става дума първо за анализ на защитата и подготовка на решения за противодействие на възможни атаки. По думите му, първоначално украинските експерти са оценявали нивото на защитеност на обектите и са определяли какви промени са необходими. Сега сътрудничеството премина към следващия етап, когато страните съгласуват конкретни стъпки за засилване на отбраната. Зеленски уточни, че става дума не само за системи за противовъздушна отбрана, но и за физическа защита на обектите и организация на логистиката. След приключване на оценката, украинските специалисти могат да преминат към обучение вече на чуждестранните партньори, т.е. това, което се случва в Либия. И тук са предвидени два формата – тренировки в Украйна или работа на украински инструктори в чужбина. Президентът Зеленски също добави, че сътрудничеството е с дългосрочен характер и е планирано за 10 години. В същото време посоката на взаимоотношенията и взаимодействието може да се променя, в зависимост от нуждите на партньорите. В частност, става дума за възможни доставки на въоръжение, включително морски дронове. Както виждате, въоръжените сили на Украйна вече фактически получават и военни бази в региона. И това наистина е пробив. Тук ще сложим многоточие, вашето мнение, вашите изводи, пишете в коментарите под този епизод. Абонирайте се за канала, това е много важно. Натиснете камбанката и не забравяйте да харесате видеото, ако информацията ви е била полезна.
Можете да подкрепите работата на този YouTube канал с вашето дарение, например чрез QR кода на вашите екрани или чрез линковете в описанието под това видео. Това е всичко от мен. Пазете се. Довиждане на всички!